Храмовете в Русе се изпълниха с миряни за празничните литургии по случай Възкресение Христово и Гергьовден. Хората дори се редиха на опашки, за да запалят свещ за здраве. Тъй като 6 май е празник на Русе, някои се помолиха и за доброто бъдеще на града. Да стоим добре, да стоим с благоговение, да внимаваме, да принесем в мир светото възрешение. За какво се помолихте в църквата? За Божията благодат, която трябва. Молим всички да се спусне на България. Много изстрадахме. Време е всички да тръгнат да се молят за благодата и любовта, която ни дава Бог. Помолих се за здраве, имам болен мъж. За здраве се помолих, имам братовчет Георги, за него се помолих и за цялото семейство. Мир да има и по-голяма демокрация. Знаково е това, което ние празнуваме на 6 май. Тогава е празника на града и тогава е честен деня на Свети Георги Победоносец. Той винаги е пазил Русе през годините и мисля, че неговата сила в поколенията се е предавала на русенци и ги е направила хората на свободния дух.